Някъде в област Враца, сгушено в западната част на Дунавската равнина, до най-плодовитото и поле Златията, се намира малкото, но пълно с интересна история и култура село Бърдарски геран. Създадено през 1887 г., в наши дни то често се нарича културната столица на банатските българи, чието традиции и език се отличават със своята уникалност и колоритност. Името на селото произлиза от някогашното обичайно място за почивка на пътуващите търговци на Бърда за ръчните качни станове, а именно така наречените бърдари. Днешното село Бърдарски геран е основано върху останките на българско средновековно селище и сред другите 4 села, а именно Асеново, Брегаре, Гостиля и Драгомирово, Бърдарски геран се явява най-големият център на банатски българи католици, завърнали се от Банат в България след освобождението от турско робство през 1878 година. Повечето заселници на Бърдарски геран произхождат от най-голямото село на българи в Банат, а именно Стар Бешенов. Първите 14 семейства оттам идват в България през есента на 1889 г., докато последните 40 идват през 1943 г. Заедно с тях, привлечени от обещанията за обработваема земя, идват и немските семейства, така наречените шваби, които по онова време били многобройни в областта Банат. Банатските българи са една интересна българска общност, която главно живее извън днешните предели на България. Това са католици, които напускат България след Чипровското въстание през 1688 година и се населяват в областта Банат, тогавашната Австро-Унгария. Този акт на изнасяне извън тукашните предели има огромно значение за тази общност, тъй като тя поема по един различен път. Това променя тяхната култура, тяхното възприемане на света, техния език дори, тъй като той е пълен с заимки от немски, унгарски, хърватски, румънски, сръбски, но всичко това не променя тяхната дълбока същност, тъй като те си остават българи, които милеят за всичко това, което са опазили от своите предци и за тази съкровена връзка с България, която ги крепи през цялото време навън. Бърдарски геран е създадено през 1887 година от около 200 семейства, може би сега не си спомням точно, банатски българи от Стар Бешенов и от селата в сръбски Банат. Банатските българи са уникална общност, защото съумели са да запазят един вариант на българския език, който е от 17 век и в момента звучи архаично и същевременно приятно, ако се чува в България. Немците съжителстват с българите в Банат. Те са шваби, преселили са в Банат от доста време, свикнали са да са заедно с други етнически групи, сърби, румънци, българи. И когато нашите предци тръгват за България, те научават за добрите условия, които има тук, за това, че им дават земя, освобождават ги от данъци 10 години и всички тези привилегии, които могат да получат като хора, които обработват земя. Тъй като тогавашното правителство в България търси работници, търси хора, които да обработват пустеещата земя в България. Пъстротата на местното население носи със себе си не само уникалната носия, характерна за старият Банат, но също така и старинен вариант на българският език. Съжителството с немските заселници допълнително засилва развитието на Бърдарски геран не само в икономическо отношение, но също така и като културно средище. Взаимодействието на двете общности допринася за еволюцията на селото и е интересен исторически маркер за развитието и съвместното съжителство на банатската и немската култура и за отношенията между банатските българи и немците бива храмът Дева Мария, майка на Светата Надежда, който и до днес стои свенливо сгушен в
големия двор на бившия манастир на сестрите бенедиктинки, като символ на една отминала история, от която можем да научим много. В мига, в който се заселват в Бърдарски геран, всичко е добре и спокойно. В някакъв момент, в който двете общности не започват да имат сериозни конфликти. Конфликтите идват необяснимо защо, от това, че трябва да си делят един и същи храм. Макар свещениците, които да обслужват храма да са немци и българи или само немци, макар да има литургия на немски език или литургия на български език, неминуемо настъпва такава конфликтна ситуация. Храмът Дева Мария, майка на Светата Надежда, по-известен още като Немската църква, се намира в източната част на село Бърдарски геран. Завършен е и е осветен през 1929 година. Според мнение на експерти, този уникален културен паметник принадлежи на стилът неоготика, познат още като викторианската готика. Бидейки производна на готиката, този стил се характеризира с островърхи арки, ребрени сводове, подпорни елементи, детайлни каменни колони, изкусни украси на стените с каменни елементи, както и ключовите за готически храмове, витражи и розети. Уникален елемент на немската църква в Бърдарски геран са стенописите на светите братя Кирил и Методий. Макар и в окаяно състояние, образите на светите братя се намират директно над олтара и представляват интересен социокултурен мост между немските католици и банатските българи. Въпреки че литургиите са се водили предимно на немски език и че храмът се посещава предимно от немски семейства, използващи латиницата за азбука, изографисаната картина на Кирил и Методий представлява форма на почит към делото на светите братя за разпространяване на християнството сред старите славяноезични общности. Друг интересен елемент на немската църква е така наречената холандска следа. След създаването на фондация Дева Мария, майка на Светата Надежда, се обръща особено внимание на скромната плоча, намираща се на фасадата над централния вход. Историята, която тя разкрива, се оказва ключова за изграждането на този храм. Буквалният превод на надписът е: в памет на основателя на тази църква, госпожица Корнелия Шаде, Остербек, 1933 г., Холандия. И той ни препраща към историята на един от благодетелите на тази църква, госпожица Корнелия Шаде. Родена в семейството на богати потомствени католици, Корнелия Шаде е значим благодетел на католическата църква от Холандия и нейната щедрост спомага за изграждането на множество малки църкви из Европа, някои от тях много подобни на тази в Бърдарски геран. Лошото състояние на немската църква и стремежът да се съхрани нейната история провокира група ентусиасти от Бърдарски геран да създадат неправителствена организация и да започнат кампания за обследване и реставриране на този прекрасен храм. Фондация Дева Мария, майка на Светата Надежда е учредена на много интересна дата. Това е 11 май 2021 година. 11 май е денят на светите братя Кирил и Методий. Това наистина за нас беше случайност, но в не случайен ден се случиха нещата. Фондацията се състои от управителен съвет Светлана Караджова, Калин Йозов и Мариела Калчева. Те са семейството, всъщност, което закупува имота на сестрите бенедиктинки. Фондацията, това е всъщност официалния управителен съвет. Оттам нататък се включват доброволци, като мен, аз съм доброволец във фондацията. И дейността ни до момента се изразява в това, че успяхме да почистим църквата, за да можем да я видим в пълния блясък. Мисля, че снимките, които направихме и показахме на обществото, са показателни, че не сме знали какво стои под всички тези плевели, дървета, които я бяха превзели през последните 70 години, в които тя не функционира и е изоставена. Успяхме, благодарение на дарители, които се включиха с финансова подкрепа по дарителската сметка на фондацията, да посредством средствата, които събрахме, да организираме така нареченото 3D сканиране на църквата, тъй като, както вече споменах,
липсват всякакви документи, архитектурни планове, нямаме нищо за църквата и за да може да изчислим на практика каква е необходимата сума за реставрацията, бе необходимо да се направят абсолютно точни размери, сечения да се вземат, за да може архитект вече и специалисти да изготвят технически паспорт на църквата, за да могат да се получат едни стойности, които са необходими за пълната реставрация на църквата. Това включва дори и стените отвътре, стенописите, за да се знае с какви размери са и така нататък. Това е което успяхме да направим до момента. Както споменах, имаме подкрепата на Никополския епископ, монсеньор Свети Страхил Каваленов, който бе така добър да ни приеме в Русе на една такава работна среща, на която му бе обяснено каква е идеята на фондацията и за какво се борим всъщност, като се надяваме, когато успеем да реставрираме църквата Дева Мария, майка на Светата Надежда, тя да стане втори храм към съществуващата и действаща енория Свети Йосиф в Бърдарски Геран. И всъщност Мария да си отиде при Йосиф. Немската църква носи със себе си уникална история за банатските българи, тяхното съжителство с немците, както и за развитието на Бърдарски Геран като културен център. За съжаление, днес храмът е в сериозна опасност и има нужда от вярата и подкрепата на всички нас, за да се превърне отново в място за общение с Бога и споделяне на общото минало. И както българското село Бърдарски Геран попада в полезрението на католическия свят, чрез дейността и дописките на сестрите бенедиктинки за германското католическо списание Мисионеско през 1925 г., така и реставрирането на храма Дева Мария, майка на Светата Надежда, може чрез общите усилия на всички нас да сплоти и да върне не само вярата, но и знанието за миналото, което да освети пътя ни напред към общо бъдеще и добротворчество. А ако вие припознавате като своя каузата на фондацията и стремежът ти да възстанови този уникален архитектурен обект, можете да подкрепите техните усилия чрез дарение на изписаната тук сметка, а и чрез доброволческа подкрепа, защото, в крайна сметка, общото дело има смисъл и никога не остава напразно.